Огромна част от хората се нуждаят от енергийна защита. Често аурата ни е отворена към чужди енергии. Ако са положителни, ни зареждат, но ако са отрицателни, ни изтощават. Ако вие допуснете аурата ви да бъде незащитена всред тълпата, твърде лесно може да абсорбирате различни енергии от други хора и от заобикалящата ви среда. Лошото е, че в повечето случаи това са негативни чужди емоции, които попадат във вашето биополе и трябва да ги преработвате, а това изисква допълнително време и енергия. Методите за енергийна защита, за които ще разберете, са приложими както при пряк контакт с агресора, така и когато атаката идва от неизвестен за момента източник. Метод на кръстосването. Когато чувствате, че атаката идва от човека, с когото пряко общувате в момента, популярен способ за енергийна защита е така нареченото заключване на полето. Кръстосайте крака и ръце или можете просто да сплетете пръстите на ръцете си. Ако от присъствието на въпросния човек ви става зле и чувствате слабост, боли ви глава, нервни и неспокойни, омърлушени сте, това означава, че тегли от енергията ви и тогава кръстосайте ръце на нивото на слънчевия сплит. Метода на визуализацията. Друг вариант е мислено да поставите между себе си и вашия събеседник голяма стъклена преграда или направо да визуализирате едно огледало пред себе си. След това можете спокойно да продължите общуването. Друг вариант е с затворени очи да си представете сфера или яйце от бяла светлина. След това как преминавате през повърхността му, като през сапунен мехур и бавно влизате вътре. Вижте или почувствайте светлината, която ви обгражда. Почувствайте се сигурни, защитени и спокойни. Постойте така около минута преди да отворите очи. Мисловен метод. Мисълта на всеки от нас е енергия и като такава притежава съответния енергиен потенциал. Един от основните окултни закони гласи: енергията следва мисълта. Накъдето е насочена мисълта ни, натам тече и собствената ни енергия. Знанието за това ангажира всеки от нас с отговорност за това къде, как и при какви обстоятелства боравим с нея. Ето каква мисловна защита предлага Петър Дънов. Защитавам се с 300 милиона от мира на Аза. Казвайки си това изречение дори на ум, ние автоматично се защитаваме, като смисъла му е извикаме на помощ. По-високи вибрации 300 милиона от Вселената мира на Аза, има се предвид Всевишния. Ако сме си създали навика да си изграждаме ежедневна защита, в един момент можем спокойно да престанем да отделяме време за това. Просто защото тя вече действа автоматично, без да полагаме специални усилия.